Но той защо тръгна? Долу до къде ще трябва да отидем на къща? Поморие. Приморско или Поморие, не знам. Това е интересно, ще видим това как е. Значи първо кацаш на задните и Да, после напред. да. Като птиците. То голям трафик тук става. Да. Гетуик пасти да еде. Гетуик пасти да еде. Хитро да не говори. Да. Виж го от колко малко се засили, ще излети явно. Ами не, просто изчаква да му... Не, колко малко се засили, половината му писта е така. Стига бе. То направо била в. Че аз забравих да снимам бе, майка му стара. Браво, видиш колко загаляхте. Ами това ще го зарежа. Чай да видим за какво става въпрос. Самолет или какво? Още няма да го спизда.